Така, мисля, че вече сме опаковали всичко за почивката, но нещо може би липсва. Хора, всичко ли приготвихме? Кажете нещо, готови ли сме за почивката? Аз съм готов, тате. Може да започваме с почивката. А, Юлия, имаме още една вечер. Да, обаче аз вече си обух банския, за да може като излеземе от самолета, като влезем в хотела, направо да скоча в басейна. Юлия, но тук е студено, не можеш да седиш по бански цял ден. Разбира се, че мога, тате. Ох, това момче. Този стрес на почивката започва. Мамо, аз искам да взема лаптопа. Хана, лаптопа ще остане тук. Но аз искам да пиша на Дейв от почивката. Той ще се тревожи за мен. Добре, но може да пишеш от телефона ми. О, наистина ли? Това е супер. Тогава може да оставим лаптопа тук. Мамо! Ела, има нещо много лошо. Какво има, ема? Мамо! Искам да взема количката за Бобо. Но количката не може да влезе в куфара. Ема, количката е много голяма, не може да дойде с нас. Но Бобо, разбира се, може да вземе. Ще го държиме в нас. О, готови сме с опаковането на багажа. Юлиан, какво правиш? Какво, мамо? Нищо, нищо не правя. Аз просто проверявам дали има нещо, което трябва да изхвърлим, да не се развали, да изгние в хладилник. Добра идея. Знам. Мартин, какво? Защо можеш да гледаш? Как можеш да гледаш телевизия сега? Не сме готови. Как? Всичко? Гледам, че е готово. Никой не каза, че има нещо друго за правене. Нали попитах? Добре. Здрасти, мама. Искаш ли нещо? Какво? Гладен ли си? Нали решихме да ходим на пицария? Не можеш ли да почакаш? Не, аз просто исках да ги изям, защото тези неща иначе ще се развалят, ако останат в хладилника, докато сме на почивка. Но те са замразени. Замразени ли? Нищо. Аз въпреки това ще се опитам да ги изям. Ще ми остане място и за пицата, спокойно. Мамо, аз оговорих с Бобо още веднъж и той ми каза, че не може без количката. Не може ли? Може би и аз трябва да поговоря с него. Бобо му трябва нещо, в което да може да се вози, например, количка. Или някаква кърпа, която е за врата да го нося. Да, това е добра идея. Ще намерим такова. Мама, може ли да ми дадеш номера на телефона ти да го дам на Дейв, за да ми се обажда, когато сме на почивка? Хана, но така той през цялото време ще ни звъни. Няма да сме спокойни на почивката, нали е почивка? О, това беше вкусно. Юлиан, всичко ли изяде? Да, мамо, нали трябваше, за да не се развали? Всичкото замразено месо. Да, беше малко странно, но ми хареса. Ох, Юлиан. Мамо, нищо ми няма. Хайде, трябва да ходим на пицария, облечи се. Какъв хаос преди почивката. Клаудия, какво ти има? Ами малко се стресирам от всичко това. Децата, всеки иска нещо. Спокойно, така е винаги. Това е нормално за нашата почивка. Хайде отидем при пицария, ще се успокоят децата. Уау! Каква пицария? Има нови неща. Бонжорно, бабинис. Какво ще хапвате? Заповядайте. За мен една малка пица с салами и кашкавал. Какво да взема аз? Ще взема гъби, яйца и ананас. Върху пицата? Да. Това е странна комбинация, но при нас всичко е възможно, така че разбира се. Голяма или малка? Голяма, моля. Юлиан, сигурен ли си, че искаш такава пица? Да, разбира се, мамо. Ти нали не харесваш гъби? И голяма пица? Сигурен ли си, че ще изядеш? Да, спокойно, не се притеснявай, ще изям. Нещо ми липсва. Да, знам. И кашкавал, допълнително. И суджук, моля, благодаря.
Ема да си разделим една пица? Не, аз искам цяла. Добре, за малката една съвсем мъничка пица с кашквал, а за мен една средна с чушки и броколи. А аз ще взема една голяма с рибадон. Това ще. Добре, ще ви донеса на масата пиците. Вълнувате ли се за почивката? Ще бъде много хубаво. Да, и аз се радвам. И Бобо се радва. Да, аз също се радвам. Ще плуваме, но ще ми липсва Дейв. Оф, този Дейв. Ако и него вземе на почивката, ще е ужасен. Ужасна почивка. Но и аз се радвам за храната и за плуването. Пицата е готова. Уу, това са огромни пици, но една липсва за малката Ема. Да, сега ще донеса. Приятен апетит! О, толкова ми е пълен стомаха, само половината изядоха вече. Ми е тежко. О, не трябваше да ям тази пица. Али преди това месо. Толкова ми е лошо. Ей, сега идвам. Къде отиваш, Юрен? Не, не. О, бамбино, беше ли вкусно? Да, беше много вкусно. О, не. Не, не казвайте на никого, моля ви. О, ще ми се дозат. Юлиан, какво направи? Не. Какво е това зеленото? Това е... пудинга от хладилника от днес на обяд. Много съжаляваме за това. Няма проблем, не се притеснявайте, елате пак при нас. Аз ще изчистя. Ще изчисти, няма проблем. Клиента за нас е цар, така че не се притеснявайте. Много съжалявам, че от моята пица ви е станало лошо на момчето. О, не, той яде нещо друго преди това. Не от пицата, със сигурност. Комбинацията, може би, му е... добре, малкия бамбино. Хайде, Юлиан, да се прибираме. О, мамо, съжалявам. Да, няма проблем, лягай. А какво е това? О, на бузата имам от повръщането. Ио, мамо, надявам се да съм здрав до утре. Много искам на почивка и да пътувам в самолета. Леле, не трябваше да ям това замръзнало месо.